Здравейте, вече съм в Хаско пред паметника на капитан Петко Войвода. Трябва да знаете кой е капитан Петко Войвода, най-малко от филма, с сценарист Николай Хайтов и главната роля Васил Михайлов. Днеска били градусите били 36, жега голяма, но какво да се прави, с природата не може да се спори. Сега ще гледам да намеря спирката. 102 и двойка отивали към Кенана. Не ми се дават пари в такси, защото до вечера ще дам за обратния път от Кенана към Братовчеда и Братовчетката, където ще преспа. Тя също е учила в руската гимназия и те имат среща на випуска, само че в посока Кърджалийско шосе. Ако е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!